Развитие продължава. С мен Вероника Денизова и с тема в студиото. Свободните офис площи клас А и Б в София се увеличават през първото полугодие на тази година и достигат 14,3%. Това се случва след като през втората половина на миналата година свободните площи отбелязаха лек спад, пише консултантската компания A-Vision Young в свой доклад за офис пазара. Повече за изводите от него и за развитието на пазара на офиси в столицата ще научим от Антон Славчев, изпълнителен директор на A-Vision Young България. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Нека в началото да започнем с актуална тема, свързана с обстановката в ивицата Газа в момента. Боевете, които се водят там. Знаем, че много израелски компании, особено в сектора на IT и BPO обслужването, инвестират в България и отварят много големи офиси в последните години. Очаквате ли да има някакво негативно отражение върху офис пазара, ситуацията, която наблюдаваме в момента? Най-напред благодаря за поканата и ми позволете да кажа, че това, което случва в Израел в момента, е изключително неприятно и ние имаме колеги там, които някои част от тях са мобилизирани в армията, други с покъщен, но със сигурност бизнесът в момента е поставен под сериозен риск, защото човешки живот е поставен под сериозен риск. Разбира се, ние вече от няколко, за съжаление, от 2-3 години вече живеем в абсолютни безпрецедентни времена, където има война на прага на Европа и в Европа. Това, което се случва от този уикенд, то ще продължи дълго време, най-вероятно. И със сигурност има отношение и към бизнесите в България и за това как офисния пазар би еволюирал и дали ние бихме могли да привлечем хора, таланти от Израел, както и компании, които биха релокирали част или голям, или изцяло своите операции в България. Имаме клиенти, с които работи в момента и вчера обсъждахме този въпрос, дали тяхното офисно търсене, дали замразяваме търсенето в момента, дали го отвояваме или просто изчакваме известен период от време. По-скоро решихме, че подходът business as usual е добре да го приложим, въпреки че е трудно да си кажеш да работиш както е било до онзи ден. Тоест, за сега няма промени, поне спрямо базирайки клиентите, с които вие сте разговаряли. На това, което се случи след началото на войната в Украина, имаше така една тенденция на първоначално идващи компании в България от Украина, но за сметка на това, в последствие част от тях отново изчезнаха или най-малкото не можахме да извлечеме ползи, колкото и неприятно да звучи това нещо, да извлечеш ползи от една война. Но все пак имаме доста голяма общност българска в Израел. Връзките между двете страни са доста тясни също. И може би тук и много бизнеси израелски има в България, така че може би това би имало по-скоро позитивен ефект за офисния пазар в България. Да поговорим сега и за данните към първото полугодие. Както споменах в анонса, свободните офис площи клас А и Б леко се увеличават и достигат 14,3%. На какво се дължи това увеличение? Проценти под над, да кажем, 7-8% не са на празни площи, не са толкова притеснителни. Когато обаче площите нараснат над 15, по-скоро се доближат 20%, тогава имаме естествено сериозни въпроси, които можем всички участници на пазара да си зададем. Тъй като офисните договори не са краткосрочни, т.е. те са 3, 5, 7 и по-дълги договори, част от тези празни площи, които виждаме сега, са всъщност площи, освободени от компании, които са реагирали на новия начин на работа, на хибридния начин на работа, на дистанционния начин на работа и те сега намаляват част от тяхните офисни площи. Искали се, може би, да го направят още преди година, но сега изтича договора и така, че се възползвали от тази възможност да намалят тези офисни площи. Въпреки това, обаче, 15% не е нещо непознато в София. Виждали сме го и преди. Аз мога да кажа, че това е просто един цикъл на развитие на офисния пазар, който сме наблюдавали преди в годините, ако се върнем назад, 2010-2011. Така че по-скоро сме в едно охлаждане на този пазар, отколкото на пазар, който представлява голям интерес, както за инвеститори, така и за предприемачи.
Отчитате и липса на ново внесено търсене от международни компании. Как се отразява това на пазара? Ами, годините между 2010 и 2000, дори сега, голяма част от офисните ползватели бяха внесени отвън компании от аутсорсинг бизнеса, IT компании, които идваха и релокираха част от тяхният западен бизнес към България, като дестинация, която представлява интерес на добри кадри, на сравнително добри разходни нива. Офисите са част от пакета, ако погледнем на какъв разход оперира една компания. За сега не виждаме голям бум от компании, които да релокират своите операции. Да, виждат се международни компании, нови IT компании, които навлизат, но по-скоро те не са големи корпорации, т.е. те не могат да повлияят драстично на офисния пазар в момента. А в глобален мащаб междувременно се наблюдава тенденция за освобождаване на кадри и свиване на част от процесите в IT и BPO компании. Наблюдава ли се такова нещо у нас? Може ли да повлияе на пазара по някакъв начин? Вижте, България е част от глобалния пазар, но обикновено нещата при нас се случват малко по-късно спрямо други водещи икономики. Ако вземем лихвите, които в България започнаха да бъдат увеличавани само в началото на годината. БНБ за последните 10 месеца с всеки месец увеличава лихвите, но все още те са доста по-ниски от това, което виждаме на Запад. По същия начин и проблемите, които се срещат от страна на търсенето на бизнес на западния свят, те идват след известно време в България. Чуваме вече за компании, които също започват да изпитват трудности. Изпитването на трудности на Запад означава някой път възможности за българските компании. Mm-hmm. Но също така част от тях започват и да така, по един лек етап да се опитват да освобождават и кадри и в България. Не е толкова осезаемо, но го има. Споменавате ръста в лихвените проценти. Как се отразява той на инвестиционния интерес и на изграждането на проекти за офис площи с цел инвестиция? Това, което е безпрецедентно, е, че през последните години лихвените нива бяха изключително ниски. Най-ниските лихвени нива от 20 години насам. Много голяма част от инвеститорите просто пласираха свободни пари в активите недвижими имоти, но с началото на войната в Украйна разходите за строителство, енергия и много други се дигнаха изключително много, което прави разхода за построяване на един такъв офисен проект много по-висок, отколкото той е бил преди. Също така с несигурността къде е търсенето и как ще се променя търсенето в близко бъдеще спрямо хибридния модел на работа, който се прилага, също охлажда ентусиазмът на инвеститорите. Разбира се, един офисен проект отнема между 2 и 4 години средно да се реализира. Тоест, неща, които са започнати преди 2 или 4 години, те първа се финализират и можем да видим всъщност, че голяма част от проектите бяха завършени през последните 1-2 години. Но това, което прави впечатление също е, че не виждаме голяма част нови проекти, които са започнали. И е нормално. Инвеститорите все пак са хора, които търсят рентабилно за своите инвестиции. В момента, освен недвижимите имоти, има и много други активи, в които те биха могли да ги пласират. Може би са по-малко риск в момента. Това забавяне на активността в строителството и излизането на по-малко нови проекти на пазара може ли да доведе до това, че в скоро време ще имаме недостиг на качествени офис площи в София? На първо време не, но това, което е сигурно и можем да кажем, че обикновено търсенето се движи от предлагането на нови площи. Аз много често се опитам да сравня автомобилната индустрия с офисните, защото всички казват, има ли толкова много офиси, има кой ще ги ползва. По същия начин, нали можем да си кажем, има толкова много автомобили, кой ще ги кара, но хората продължават да си купуват нови коли. Когато има нови проекти излязени на пазара, много често виждаме фирмите се местят от едно място на друго, предлагайки нещо по-ново, по-комфортно, по-добро направено, спрямо нещо, което съществувало преди. Сега, с забавянето на новото предлагане,
Това, което е ясно, че тази тенденция за преместване на ново място също ще се забави. И аз казвам на нашите клиенти, сега обаче е момент в хубави, нови, сравнително нови проекти, построени в последните 5 години, да кажем, да намерите място за вашия бизнес, където до сега е било абсурд да има свободно място. Като пример ще ви дам международна компания, която не е скоро 1000 квадратни метра на предпоследния етаж в най-високата сграда в София, където до сега обикновено нямаше свободни площи в тази сграда. Така че има възможности, но изборът на фирмите ще бъде по-скоро в съществуващите офисни сгради, отколкото в голямо количество нови. Разбира се, има и малко нови проекти, които ще излязат на пазара. Интересна тенденция е, че за първи път от много дълго време процента на свободните площи в центъра и широкия център е по-голям, отколкото в покрайнините на София. Коя е причината за това? Това също е по-скоро процентно изявление, защото квадратурата в центъра и в широкия център е доста по-малка, отколкото в покрайнините на града. И когато една или две офисни сгради, да кажем, се поизпразнат или стигнат нива на по-малка заетост, то веднага това рефлектира върху общият процентен брой, който се появява. Но като квадратура има много повече, разбира се, свободни офисни площи в покрайните, отколкото в центъра и широкия център, защото там има много повече офисни проекти. Можем ли да кажем, че почти изчерпан вече потенциала за изграждане на нови офиси в столицата? Има ли терени за по-големи проекти? Смятам, че бъдещето е също така на проекти, които се реновират или сменят предназначението си. Това наблюдаваме в други страни на запад от нас. Колегите ни от Съединените щати по-скоро в момента се занимават с това да пренаправят съществуващи офисни сгради в или жилищни, или в абсолютно нови модерни офисни сгради. Да не забравяме, че има неща, които новите технологии и изискванията, които те водят със себе си, зелената сделка, те ще накарат малко или много предприемачите да се фокусират не само в новото строителство, но по-скоро в апгрейда на съществуващото такова. Апгрейд в каква посока? Какви са съвременните изисквания на ползвателите на офис площи и в каква посока трябва да се върви, когато се реновират старите пространства? Ами, знаете ли, преди обикновено ползвателите искаха нещо, така да кажем, добро на добра цена, но когато се инвестира в един проект, за да има самия ползвател да извлече големи ползи от него, тази инвестиция, тя е дългосрочна, но като се наеме тази площ, да кажем, фирмите биха и плащали много по-малко разходи, като за отопление, охлаждане или също така за придвижване към тях, когато инвестицията е заложена от самото начало и много често те са свързани с много по-големи суми. Ще ви дам един пример, за да илюстрирам. Ако се направи една сграда с двойна външна фасада, с външни штори, много по-малко слънце би могло да влиза през следните месеци вътре, т.е. много по-малко напичане, т.е. много по-малко охлаждане или ползване на електричество. Но някой трябва да инвестира в тази система. Когато сте един предприемач, си казваш, окей, ако инвестирам дългосрочно, как ще ми се възвърне това нещо? И тук вече ползвателите и инвеститорите започват да търсят баланса по-скоро в едни партньорски взаимоотношения, как да оперираме сградата по такъв начин, по който и двете страни да бъдат доволни. Някои от нещата, които се случваха по време на COVID и затварянията, които имахме, показаха, че може би, ако климатичната система не работи на пълни обороти, това, защото няма достатъчно хора в офиса, да кажем, това ще намали разходите на ползвателите, но от друга страна те трябва да приемат, примерно, че тя ще се изключва по-рано или температурата ще бъде по-ниска и така нататък. Партньорските взаимоотношения са много важни в този бизнес. Какви промени наблюдавате при офертните наемни нива в момента и като цяло като анализ към полугодието? Цените са стабилни. Ние си метапиме това спокойствие, дали защитиш е пред буря или какво. Но ако сравним цените за класа офисни сгради, те варират между 11 и 16 евро на квадратен метър на месец. Това са цени, които ние наблюдаваме през последните няколко години.
Тоест, чисто математически те не са се увеличили по никакъв начин. Ако обаче ги сравним с всички останали цени, инфлацията, която генерират, те може би цените са намаляли като стойност, в реална стойност, а не в единична стойност. Защо си позволяват тогава наемодателите да не увеличават цените в момента? Точно заради това, че може би търсенето се е посвило, т.е. има свободни площи, които излизат на пазара и по-скоро наемодателите са принудени да се решат от тяхния търговски марш, отколкото да увеличават цените. Разбира се, цените на наемите, когато договорът е сключен, в голяма част от случаите се индексира по договор, т.е. цената нараства с инфлацията, която се било то европейска или било то по Националния статистически институт. Но в момента на предоговаряне цената обикновено се променя спрямо пазара. А как стоят нещата при сервизните такси и какъв модел най-често се прилага при тях? Сервизната такса зависи основно от няколко компонента. Обикновено такса данък сгради, такса смет и също така всички консумативи за опериране на тази сграда, като охрана, почистване, наблюдение и така нататък, озеленяване. Разбира се, основна част от тези разходи идват от фирми, които предлагат тези услуги. Тяхните служители през последното време искат увеличение на заплатите, т.е. цените на тези услуги също се повишават и ние може, ако сравним през годините, обикновено преди 15 години говорихме за такси от диапазона между 1 евро и 1 евро и половина на квадратен метър. Сега повечето проекти си дават ясна сметка, че под 2 евро и половина, да не кажем някъде и 3, те не биха могли да предоставят адекватно обслужване на тази сграда. Тези, които го правят, просто след време ще се окаже, че е трябвало да поддържат малко по-добре сградите си. Какви са очакванията ви за развитието на пазара на офис площи и офисния сегмент през следващата година и в малко по-дългосрочен план? Всеки един пазар, особено офисния, е цикличен пазар. В момента сме в една ниско стояща тенденция, т.е. след пикови върхове на търсене на офисни площи, на инвестиционен интерес към офисните площи. Сега по-скоро сме в една тенденция, където той ще пострада известно време, но пък това отваря други възможности. Други възможности на, примерно, наемателите да наемат добър офис на добра цена, а пък на инвеститорите да помислят малко повече за това как да префасонират и какви биха били ключовите точки, които биха привлякли наематели в тяхните проекти. Знаете ли, това е една от тенденциите, които наблюдаваме и на глобално ниво, а по-скоро инвеститорите, особено за офисни проекти, те си представяха като нещо инвестираме, отдаваме и 6-7-8 години просто получаваме един приход. Нещата стават по-сложни и там е вече място на професионализирането, на доставчите на услуги, свързани с този сегмент и кой би направил разликата. При подобни проекти, обаче има проекти, които са запълнени почти изцяло, а други не. Това са въпроси на менеджмента. Малко време ни остава. Как стои София в сравнение с другите столици в Централна и Източна Европа в офис сегмента? София е част от глобалния западен свят, бих казал, но си има своите специфики. По-скоро от периферния европейски западен свят, отколкото от централния. Ние много често по-скоро се сравняваме с Централна и Източна Европа. Т.е. ако направим някакви сравнения, би било с столици от градове като Прага или Букурещ. Но всяка една от тези страни има своята специфика. Ако вземем Румъния, примерно, там пазарът е двойно по-голям, отколкото българския, отколкото софийския, защото сравняваме Букурещ с София обикновено. Но там има и доста така добре развиващи си регионални пазари, което малко липсва все още в България. Също така, ако го сравним с Чехия, да кажем, там нивата на рентабилност, които се очакват от сегментите офиси, индустриални и ритейл биха били по-скоро в рамките на 5% yield, докато в България говорим за 7-7,5-8, нали, т.е. доста по-голяма очакване за по-голяма рентабилност, което може би е факт свързан с по-големия риск, който има несигурност и но все пак и също така много голяма част от инвеститорите по-скоро са местни, отколкото международни. Българският инвестиционен пазар представлява
по-малко от 5% от централноевропейски пазар. И при нас инвестициите на годишна база са между 100 милиона и 300 милиона в най-големия пик на развитие, докато в момента в Централна и Източна Европа по-скоро говорим за 2 милиарда евро, като това е цифра с 60% спад спрямо предишни години. Нали? Но ние все още сме на опашката. Това, което трябва да направим, разбира се, имаме си местен бизнес. Real Estate е също така до голяма степен е местен бизнес. Много от местните предприемачи вече придобиха и натрупаха опит през годините, така че те могат да правят и добър местен продукт на международно ниво. Много ви благодаря за това гостуване, Антон. Беше удоволствие да седим в студиото. Благодаря ви и аз. Хубав ден.